Отделението по ортопедия и травматология изследва вродените и придобити заболявания на опорно-двигателния апарат. Пациентите са информирани подробно за плановете за лечение от съответните лекари-специалисти. Ортопедията и травматологията е едно от най-бързо развиващите се, променящи се и дори увеличаващи се отрасли в светлината на технологиите и научния напредък. В този смисъл, днес с професор доктор Ерден Ертюрер ще говорим за ролята на роботичните технологии в ортопедичните операции. Кои операции се извършват с помощта на робот? Какви са предимствата на роботичните операции в ортопедията? Професор доктор Ерден Ертюрер завършва факултета по медицина към Инстанбулския университет, през 1996 година. През 2002 година получава специалност по ортопедия и травматология. В неговите области на интереси попадат ставно протизиране, ортопедия на ръка и гръбначен стълб. Професор доктор Ерден Ертюрер, добре дошъл в моята рубрика «Живот за теб», Щастлива съм да ви видя и представя на моите пациенти от България, защото вие излекувахте доста мои пациенти и то предимно сложни случаи. Как избрахте да специализирате ортопедия? Здравейте, на мен също ми е много приятно да съм ваш гост. Винаги ме е привличала техниката. Още от много малък обичах да се занимавам с сглобяването и разглобяването на най-различни неща. Вкъщи се опитвах да поправям сам някои уреди. Завърших медицина и избрах да специализирам ортопедия. Понеже останалите специалности не бяха чак толкова привлекателни за мен, а ортопедията всъщност се занимава да поправя, повредените части на човешкото тяло. Използват се доста инструменти и съм много щастлив, че избрах ортопедията, ако днес трябваше да избирам друга специалност, еми бих избрал същата. Аз точно щях да ви задам този въпрос, дали бихте направил същия избор и днес? Да, със сигурност, дори сега съм още по-убеден, че искам да работя точно като ортопед. Преди да пристъпим към роботичните технологии в ортопедията, бих искала да ни разкажете малко за лечението на моята пациентка Кристина. Преди повече от година, когато тя се свърза с мен, с молба за съдействие за нейният здравословен проблем, самата тя се чувстваше много тъжна, защото е претърпяла доста операции в България, но вероятно неуспешни. И последно искаха да ампутират кръка ти заради сериозна инфекция. Освен това, има и вродено скъсяване на единия крак. И от малка винаги е била по болници и по операции, но без резултат. Честно казано, когато я насочих към вас и казах, че кракът ти няма да бъде ампутиран, тя не ми повярва, че ще успеете да й помогнете, беше много обезверена. Но понеже нямаше друг избор, се съгласи да опита и при вас. Много обичам Кристина. Когато лечението на пациента продължава дълго, ние вече изграждаме една така по-различна връзка с пациента, ставаме по-близки. Тя имаше скъсяване на единия крак по рождение. Големия пищял беше недоразвит, кръчето още по-малко. На всичкото отгоре, по време на многобройните операции, които е претърпяла, е била инфектирана коста и беше развит остеомиелит в напреднала степен. Не е получил подобрение от предишните лечения, тъй като била лекувана с антибиотик, но с орален прием. Това лечение не може да бъде достатъчно ефективно, защото прият по орален път антибиотика не може да достигне ефективно до инфектираната кост. Наложи се да отрежа инфектираната кост, но на този участък се получава едно празно пространство, на което ние поставяме кръкът в Фиксатор и с продължаващо лечение се опитваме постепенно да запълним това пространство. От здравата кост започва растеж, който е бавен около 1 мм на ден. При Кристина трябваше да направим по-продължително удължаване, за да компенсираме изкасяването, което имаше тя порождение. Тъй като удължаването беше по-дълго, поставих и един перон в участъка, който допринесе за по-голяма устойчивост на новия крак на Кристина. Надявам се да е здрава и щастлива от тук нататък.